Вие гледате директно от Harbour Island Studios в София, България. Берис и приятели. Елана! Елана, ти свириш на пиано? Да. Бях сигурен, че пусне по-тъпо парче, обаче тя пусна точно това, което трябваше. Здравейте, здравейте! Вие сте с Денис и приятели, аз съм Денис и това просто не е истина. Днешната дата е тъжна за всички рокъджи. Тъжна дата. Преди една година на този ден ни напусна Рони Джеймс Дио. Затова няма как преданието да не е в стил рок-н-рол. Ние обаче ще говорим и за вселената, не само защото Дио сам по себе си е една голяма рок-вселена, но и защото при нас ще дойде един голям български атомен физик, който търси отговор на въпроси като кои сме и къде отиваме. Тази вечер в предаването ще видите Милен Велков, издател, доцент доктор Леандър Литов, Лилия Стефанова, момиче на месеца, Наталия. Ей, айде! Според мен е абсолютно назрял момента да ударим едно парче на Рони Джеймс Дио. Кое парче? Звезди? Кое парче ще ударим на Рони Джеймс Дио първо? Ще дадем едно парче на Сава. На Сава с Дио каза са Neon Nights. Neon Nights. Да, имаме много. Oh!
не трябваше да ставам баса. Но нищо, по-ще си го взема. Аплодисменти за това, че не трябваше да ставам баса и още повече за това, че после ще си го взема. Или обратното. Не знам. Тъпо ли е, бе? Кво става? Айде, давай! Кашко? Е, това беше от уважение към Дио, мистър. Това е една минута мълчание за Рони Джеймс Дио. Благодаря ви. Малък на ръст, но с 3-метров глас. Ето такъв беше Рони Джеймс Дио. Рони! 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 Сега ще говорим за него с един човек, чието издателство специализирано в издаването на най-сериозните изчерпателни биографии на рок-звезди. Нека да посрещнем издателят Милен Велков. Много по-пърско това, бе. Да ми стриеме, аз предлагам от хард диска там. Okay. То в хард диска ли? Тонто се опитва да ми вземе хляба. Здрасти, добре дошъл при нас, в тая идиощина, наречена Денис и приятели. Приятно ми е. Ама е готен идиощина. Яко е. Аз се чувствам добре. И аз се по-добре. Се чувствам. Нали? Абсолютно. Ще видиш след малко, още по-добре се чувстваш. Какви са тия огромни неща там? Това от издателството? Да, част от някои от нашите книги, които сме издавали през годините. И ти ги носи като подарък. Да си имаш рок библиотека, обещавам ако ти, нямаш. Обещавам ти да не позволя на никой да ги върне на вторични роми, защото ти тук хора, не знам би знаеш с какви неща се спрят. Много книги бе, човек? Ето, малка част. Няма за кого. Slayer. Да. Клио Бъртън. Клибес от Тодай. Металика, Guns N' Roses, Майкъл Джексън. Е, трябва да има и поп. Що? Елана го е чела това за Майкъл Джексън. Rolling Stones, Highway to Hell, това за Бон Скот ли или за ACDC? Бон Скот. ACDC? Да. Kiss? Да. Зад маска. Yeah. Много яко. Какво те потикна да създадеш рок издателство? Ами както знаете, в миналото, така в червеното минало на България имаше затъмнение на тая тема. Имаше слънчеви затъмнения, да, лунни. И други петолъчки светаха. Имах, да. Които затъмняваха. Ами, имах така самия глад и имах желанието тази информация, която се събрана в тези книги и в други, които ще издаваме, да бъде достъпна за всички рок-аджи. И всеки един фен да има възможността да има рок и метал библиотека. Тук са събрани абсолютно всички любопитни факти и истории за нашите любими групи. И мисля, че това, любовта към рок-музиката всъщност ме подтикна да създам тази задача. Супер! Кажи, кой е Мартин Попов, който е автор на книгата за Дио? Мартин Попов с това българско име, славянско, всъщност е канадец. Мартин Попов е канадец. Да. В смисъл такъв, той е роден и израснал в Канада. Неговите пра-пра там, дядовци, баби са били руснаци. И оттам идва и името му, което е славянско Мартин Попов. А иначе той е един от най-известните музикални журналисти в света. Написал повече от 37 книги за рок и метал. Браво, той човек. И той може би... Той от нашите явно. Да, и може би около 8000 ревюта за албуми, което го прави един от... най-така плодотворните музикални журналисти. Напред, какво се опитва да разкрие книгата за Дио? Ами звезди, аз искам също да покажа на Звезди, който е всъщност музикален консултант и редактор на издателство Радик, за което аз много се радвам, тъй като всички вече в издателството сме рок-н-рол, включително и редактори, коректори. Така, че и Звезди е редактор на книгата. Звезди е консултант, музикален консултант също и редактира. Той е част от екипа и е важен човек. Така че
Той може също да каже няколко думи и за книгата, и въобще и за останалите книги, които с него сме правили през годините. Вече 4 години? Толкова, да. Значи той ми се обади преди 3-4 години с тази цел. Каза, има адски много музикални термини, които според мен не са преведени правилно. Искаш и да ги разгледаш, да видиш за какво може да се. Първата книга, мисля, че беше за Judas Priest. Най-първият път. Да, първата Judas Priest, която толкова дълго време се отложи във времето, и сега ще бъде преди концерта ще излезе. И оттам нататък вече следваха книгите за Бон Скот, за Мотли Крю, за Guns N' Roses, за повечето книги, които... Милена, ти виждал ли си Рон Джеймс Дио на живо? Защото аз знам, че Звезди го виждал не веднъж. Не, аз не съм имал тази възможност да го видя. Диво, но от самата книга, като човека прочетеш, има така по-близък план, нещо да интересно, което не се знае от хората. Има ли в тази книга нещо? Нещото, което със сигурност хората не знаят, че този човек е бил в истинския смисъл на думата работохолик. Абсолютно. Значи той казва в книгата, че умишлено не си е направил професионално студио в къщата си, защото ако е направил такова, той въобще няма да излиза на улицата. Каза, единствения начин жена му Уенди да го изкара от къщи, нали, защото през другото време той предпочита да си бъде в къщи или да бъде на турне, или да бъде в студиото. Или да разведе кучето. Да, кучето е единственото всъщност нещо, което прави да разведе. Странно, обаче той има голямо куче, как не го е помъкнало, както преди години. Други книги има ли за Дил? Колко книги има за Дил? Имаш ли някаква информация? Имам, да, информация. Всъщност, тази книга, която сега издаваме, Дил, Светлина в мрака е под заглавието. Всъщност това е първата книга, писана за творчеството на Дио. Самата книга иска да разкрие, да надникне зад завесата на нещата. По-точно за творчеството на Дио и неговите албуми. Песен по песен. Дио Бенд. А вашата книга, която вие издавате, това някаква нова книга ли, или е превод на книга, която това е излизала? Това е превод на книга на самия автор Мартин Попов. Така? И всъщност това е първата книга въобще някога писана за групата и въобще за Дио. Няма друга книга, която е писана за Дио. Автобиографична ли? Не, няма. Не. Това е само за творчеството на Дио. Тоест във всичките му групи, в Сабът, в Рейнбол, в... Не. От Дио Бенд нататък. А, от Дио Бенд, да. Всичко е концентрирано върху работата му с Дио Бенд. Почнал е да пише меморари, обаче, за съжаление... Нещо шокиращо, изненадващо. Сега ще кажа за меморарите, тъй като ти споменаваш. Да. Значи, една четвърта от книгата, автобиографията на Дио, е написана от него. И в момента неговата жена завършва книгата. И издателство чака просто сега да бъде завършена книгата и ще бъде издадена, но това в близкото бъдеще. Но докато стане всичкото това, е дълъг период от време. Читателите и рокъджиите ще могат да прочитат тази книга. Светлина в мрак. Имаше нужда. Всички знаем за големите рок-звезди, че имат, нали, тъмни петна в историята, наркотици, проблеми с властта и така нататък. Дил, има ли такива някакви странни... Не бих казал така, това не е Мотли Крю. Значи да, той е един от малкото хора, който, съдейки по това, което съм чел, значи... Повечето от интервютата там в тази книга са от различни музиканти, които са работили с него. И това е важно. Те го благотворят. Това е готино. Да, буквално. Защото той е един от най-добрите хора, с които тези музиканти, като Джимми Бейн, Вив Кембъл, Вини Апис и така нататък, са работили с него. На много от тях той е дал буквално пътя. От това, пътя за книги, с... Значи, това е хубавото на въпросата книга, че читателят ще може да разбере от първо лице историята около създаването на всички тези албуми и песни, които ние обичаме и харесваме. А това не са истории, които са преразказани, а самите участници в книгата, които са всъщност музикантите, с които работили с Дио, разказват всички тези истории. И хубаво, че има и поглед на самите музиканти спрямо творчеството на Дио, тъй като в тази автобиографична книга, която ще излезе, надали ще има много негативни все пак, нали? Значи Дио е нещата, които тъмните страни, за които ти казваш, от деве питаше, това е, че са павкали джойнт до едно време, пушал е много, до 88-9 година, страшно много. Къде е пушил, живял Дил и е къркал на края? Последните години? Последните години е бил в Лос-Анджелес, където са работили и много върху... И в Япония също. Не. Пял или къде е бил? Какво? Къде е живял? Къде... В Лос-Анджелес. Там е работил върху... След като са направили на Heaven and Hell последния албум, след който той почина, на следващата година започнал да работи върху две от неговите трилогии, които той искаше
искал да направи по това време. Маджика се казват. Маджика 2 и 3 са били готови, за съжаление. Обърни се да видиш нашите колеги как зловещо изглеждат в този момент. Съсредоточай да слушаш. Това няма лошо. Юрка, те стана сега, ще се хвърлиш и разбие всеки момент. Много злоковен вид имате с тия тъмни очила. За съжаление, този човек просто ми е пуснал преди да си свърши работата. До край, даже в книгата беше, имаше и момент такъв, че той предчувствал, че това ще се случи. Че няма, не може да довърши всичките свои проекти. Да. Това го има. И другото нещо, което е хубаво да се отбележи за него, е, че той се занимава изключително много с благотворителност. Има собствена фондация, която се казва Children of the Night, в която той помага на такива бездомни деца, събира от улицата, изучава, отглеждат в това, изучават и пускат в живота. Той и жена му, като тази фондация съществува и до днес. И в момента. И действа. И действа, да. Действаш в Америка. Докато вие спите, нашите репортери бдят. Особено уморната Елана, която ту пуска киборди, ту седи в будката и ни дразни. Ту нещо друго прави. Днес ще ви покажем как тя видя нощната смяна на мобилната група към една застрахователна компания. Здравейте, аз съм Елена, а вие сте с рубриката Нощните професии. Сега ще ви покажем кои екипи наричаме отряди за бързо реагиране. Какво се е случило? Загубил управление и се забил в стълба. Каква е дейността ви? Длъжността ни е оглед и завеждане на щети от пътно-транспортно произшествие. Някой като претърпи ПТП с автомобила си и се обажда на вас? Да, и е наш клиент. Независимо дали с гражданска или с автокаска. По колко събития имате нощно време, средно? Средно към 5 или 6. Имали сме над 10. Нощно време ли има повече произшествия или през деня? Различно е. По принцип през деня са повече, но ние тогава работим и повече екипи, така че горе-долу работата е разпределена. Вие в тази кола ли обикновено седите нощем? Да, когато имаме сигнали. А когато нямате? Когато нямаме, имаме в офиса, очакваме на телефона сигнал. Когато има хора употребили алкохол, какво се случва? Когато има потреба на алкохол, задължително идва КАТС. Вече те си действат. А вие можете ли да разберете, когато някой е употребил други вещества? Наркотици, имам предвид. За наркотици малко трудно се доказва това нещо, но пак викаме полиция. А имало ли е случаи, в които сте попадали на агресивни шофьори след все пак са претърпяли происшествие? Има, да. Има доста изнервени някои водачи, но се успокояват. Нощта е в разгара си, целувайте се, но не в стълб. Много яко. Личи си, че няма репортерката на клавир. Ние имахме невероятния късмет по покана на Цонко да подгреме Дио на една, в една новогодишна нощ. И тогава Звезди се видя с него. Знам, че имах интересна среща, но ти си го виждал и преди това, Дио. Не, аз тогава го видях за първи път отблизо. А в Хюстън не го ли беше? В Америка съм бил на концерти негови и съм взел автограф и чакал съм го до края на концерта. Като свърши лафа, той винаги излиза и раздава автографи. Ма това не е някакво специално meet and greet? Просто излиза на вратата, буса го чака, там седи един охранител на него, защото той все пак е много древен човек и като го наобградат от всякъде, няма въздух да диша. Той застава, дава автографи, тогава беше около час половина навънка и раздаваше автографи. Накрая каза, ако няма повече, ако може да се качиме да си ходим, защото ни чакат 400 мили път, нали, до следващия град. Вярно, че в България играл хорона на нова година. Да, аз гледах на лека му пръст на Кембъла. Той ми показа на неговия телефон. Сигурно как Рони Джеймс Дио. Играе наистина хорос, да. Големите хора. Да поговорим малко за твоето издателство. Работиш днес с най-добрите музикални журналисти в България.
По принцип, говорим всички... за най-добрите, които работят с рок-музика. Да, тези всичките журналисти музикални, които пишат тези биографични книги, всъщност излизат от световно известни списания, като Metal Hammer, Terrorizer и други такива. И всъщност... Как се работи с тях? Ами, те са много земни хора, не са такива надути да си имат за големи звезди, въпреки че някои от тях са много известни, тъй като, както казах, те се занимават само с това и пишат и с това се изхранват всъщност от тези книги, но те са много земни хора и с тях комуникацията е както ни са сигурни. Имаш ли си любима биография? Коя книга ти е? Седи си, защото това е ми любимата група, това е ми първата книга и защото... И защото... Всъщност тази книга, която ти имаш в момента е допълненото издание. Има две допълнителни глави, които всъщност самия автор написа за издателство. Специално и за българските фенове. Тези две глави ги няма в оригиналното издание. А иначе също има и плакат, който така допълва книгата. И това ми е любимата книга, защото всъщност моята любов потикна моето желание да създам такова издателство, а не примерно да... Какво? Да правя бели салфетки, примерно. Бели салфетки много върват, защото тя ги хвърлят. Да, и те и двете неща хартия се ползва, но това ми е по-интересно. Не, Крозе. Винаги променяш визията на книгата. Ами да. Защо? Ами, значи само, може би, официалната биография на Кис не е променена, корицата, която е тук. Иначе всички останали корици с визията на издателство. Еми, тъй като винаги мисля, че могат нещата да станат и по-добре. Наши са по-добри или са по-добре за българския пазар? 101% смятам. Определено. Аз съм виждал. Значи това може да се види в интернет, примерно може да видиш оригиналното издание, лесно може да се намери и да видиш и българското издание. Аз съм сигурен, че всеки един фен ще го оцени това. Между другото, искам да вметна за книгата на Кис, ако не са чели хората, да знаят, че тя е написана изключително и само от тях четиримата. Да, един човек е интервюирал четиримата и цялата книга единствено и само интервюта с четиримата от бандата. И това е всъщност официално авторизирана биография. Да, от тях, нали, което е много рядко, защото плюс, знаем голям. Колко трудно мога да стигнеш до тая група. Еле па до Джин Симънс. Трябва да си издават такива книги. Абсолютно. Трябва да има рок. Всичко този свят има два полюса. Обществото има своите успели хора и своите загубеняци. Войната има своите победители и своите победени. Телевизията имат своите сериозни предания и своят Денис. А ние имаме своите рубрики. Нека да видим какво е случай на този ден, а не трябваше. На този ден през 1836 година великият американски писател Едгар Алан По встъпва в брак с 13-годишната си братовчетка Вирджиния. 13-годишна. Нима очаквате да кажем, че е трябвало? Естествено, че не. За какви ни мислите? На тази дата през 2006 година е открит готов участък от около 16 км от магистрала Марица. А не трябваше. Първо, защото въпросната магистрала е започната през 1979 и до 1991 година са построени чутовните 19 км. Второ, защото от 1992 по строителството на този мега проект са сключени 3 договора и 54 анекса. И трето, защото ни е срам да ви разказваме тази история. Имайте предвид, че наистина много ни е срам. Дори смятаме да ви се извиним от името на всички управляващи, но не е възможно. На този ден през 1986 се ражда актрисата Меган Фокс. Аре трябваше. Или поре така смята Анджелина Джоли. Ние много съжаляваме за това, че госпожица Фокс удивително прилича на госпожа Джоли. Още повече съжаляваме, че прилича на младата госпожа Джоли. А най-много съжаляваме, че госпожа Джоли вече не е госпожица Джоли. Но това са лично наши страдания и страсти, а също и на 85% от мъжкото население на Земята. Не знаем какво е правил на тази дата Милко Калайджиев. Но каквото и да е правил, браво! Просто Милко ни е слабост и не търпим възражения. Усетих, че това парче ще пусете и моментално сложих очилата. За да съм по-метал. Без на газария. Е така. Какви тиражи имат книгите? Среден. Кой е средният тираж за такива книги? Средният тираж е такъв,
който да стигна за всички рокаджии. Колкото има толкова. В смисъл, дори да не стигна, пак ще направим. На SD си имаш 50 и кусор хиляди души на стадиона. Е, ти знаеш, че на такива концерти има и хора, които всъщност не знаят защо са там, но понеже е модерно да отида там. Е, добре, аз съм издавал списание Ритъм преди 10-15 години, за да си спомням колко, и тиражи беше около примерно 5000, 6, 3, 8. Не, тогава... Има ли такива тиражи на книгите? Не, в момента в книжния пазар в България не... Какво не е бестселър в България? Колко екземпляра трябва да продаде един автор, за да се смята проекта за успешен? 500, 1000, 5000? Ами от 1000 нагоре. Над 1000 е добре. Над 1000 е идеално. Но това е трудно и не винаги се получава, тъй като не всеки автор, независимо каква е книгата, дали е рок или някакъв роман. И в момента в България знаете къде живеем и какви са условията, така че не винаги се получава. Но това не е причина, за да няма книги. Както виждате, всеки ден излизат нови заглавия. Да, и непрекъснато има нови. Така че смятам, че има търсене, но... Има ли го това нещо някъде онлайн, примерно? Може ако нямаше, ти хубаво кажеш за онлайн, ако нямаше интернет, съвсем други тиражи ще да има. Да, за това питам. Има ли го онлайн? Ами аз не съм търсил дали... Тая книга на Дил ще има ли или... Не, аз лично няма да я направя на онлайн, но има такива сайтове, които... Има книги, които можеш да си свалиш онлайн. Може да направиш платен даунлоуд. Ами в момента в България това е нещо ново. Благодаря. Нещо ново. Това е с цел да ти е кеф, докато говориш. Направо настръхвам. Продължавай. Ако искаш друго, имам още една руса. Може ли всички да мират? Искам да кажа... Моля ти, сила на мъжи човек. Може да ме върнете на земята. Искаш ли се върнеш? Ами, ако може... Back to the future. Back to the reality. Да. Искам да кажа, че... Ако не беше интернет, ще да има много повече тиражи. Аз лично няма да направя тази книга и другите до този етап онлайн, но това в България в момента е нещо ново, така че за в бъдеще ще има и електронни книги. Шеката лази, за да не... защото му направихме забележка, че минава пред камерите, макар че това е търсен ефект при нас. Ние обичаме хора да минават пред камерите. Нека всички мине. Имате ли... Не ви ли блазна идеята да разкажете историята на, на най-големите български групи? Примерно Шурците, Сигнал, ФСБ... Ахат. Ахат има... Чакай, има време малко. Ама значи... аз с Звезди съм говоря по този въпрос, но не в подробности. Аз имам желанието. Останалото вече не зависи от мене само. Защото в това нещо и други хора взимат участие. Така че аз съм за. След като е рок, все пак не може само известни групи български, в смисъл чужди да, мега групи да издаваме. Колко души разбират от такъв вид книгоиздаване в България? Говоря за автори, не за издатели. Колко журналиста работят рок? Не знам да ти кажа честно. Смисъл, добре, такъв, не мога души, да кажа като бройка. Тия 10 книги, примерно? Значи всичките тези книги, които са отделно в момента на твоето бюро, са преводна литература. Така че аз не мога да кажа с сигурност някакво число, което ще даде по-ясна представа на нашите зрители, колко български журналисти разбират от рок. Но има такива, безспорно. Знаят се сега да не ги казвам имената всичките, няма и смисъл. Чудих се, кой би написал книга за, примерно, ФСБ или за Шурците? Аз имам контакти с една журналистка, която има намерение да напише за група, биографична книга за рок група, и то българска. Така че има желаещи. Въпрос е от срещата страна, всъщност групата, да се съгласи и да даде информация, да даде интервю, да бъде записано, да бъде публикувано след това и така нататък. Това не е невъзможно. Просто ние трябва да има време. Всички ние и наши зрители много ти благодарим за това, че ни помагаш да разберем нещо повече за нашите любими изпълнители. Радвам се и ще сега продължим. Сега ще покажа да пиеш едно питие на бара. С удоволствие. Съществува теория, според която ако някой някога открие точно какво представлява Вселената и защо я има, тя моментално ще изчезне и на нейно място ще се появи нещо още по-странно и необяснимо. Съществува и друга теория, според която това вече се е случило. Всичко това е според гения Дъглас Адамс, от чиято смърт се навършиха 10 години при няколко дни.
Сега ще разберем какво мисли по въпроса един от учените, които работят по машината на сътворението, или казано на по-прост език, големият адронен колайдер. Аплодисменти с доцент доктор Леандър Литов. Здравей! Здравей! Здрасти! Здравей. Как си? Добре. Нали на ти? Да, разбира се. Тук на вие трябва да си над 100. Или аз не знам как... В нашите среди не е прието да се говори на вие в интерес. На вие не е. Нормално хората си говорят на ти. Ти си завършил атомна физика и си роден на светла дата 11 септември. Ми да. Защо светлата дата? На тъжната дата 11 септември. Преподаваш физика на елементарните частици. Да. И не само. Айде. Не е много елементарна. Не. И работиш в ЦЕРН. Така е. ЦЕРН не е град, както всички мислят. Не, това е евро... нали? Това е европейска ЦЕРН организация е между правителствена... ЦЕРН е село до Берн, примерно. Не, значи това е село до Женева. ЦЕРН е Европейски център за ядрени изследвания. Той наистина е край Женева. И във всеки случай по размер е колкото едно българско малко село. Колко? Поне 500 сгради има в него. Ага. Има ли други българи, които работят в ЦЕРН? Да, разбира се. В ЦЕРН работят или по един или друг начин са свързани с ЦЕРН над 100 човека. Ако отидете там, във всеки един момент ще намерите поне 30 българи, които в даден момент са там и работят. Постоянно или отиват и се връщат? Большинството отиват и се връщат. И това е принципа, на който е устроен ЦЕРН. Какъв вид хора са това? Физици? Физиците не са много. Значи, там има много повече инженери, компютърджи, техници и така нататък, защото там се поддържа най-изключително сериозна инфраструктура. Това са ускорител, всичките неща около него. Адронен колайдер. Звучи... много научно. Да, бе, ако трябва да го преведем на български, адронен хубаво. Каква е тази машина точно? Това е едно изключително сложно съоръжение, което ускорява протони. В него има два снопа протони, които се въртат в противоположни посоки и се пресичат на 4 места, където се блъскат един в друг. Колайдер, между нещо другото, ако го преведем, ще трябва ускоря, го преведем да на големия дронен сблъсквач, например. Не, точно това правим. Така че, но това съоръжение е огромно. Това е тунел под земята, който е с периметъра му, обиколката му е 27 км. Е на между 50 и 100 метра под земята. Огромна машина. Защо е толкова обсъждано нужно нещо? Аз не знам, машина ли, как да го кажа? Защо толкова много хора го обсъждат? Две са причините, както обикновено. Едната причина е, че добре, това, което се прави там, се нарича физика на елементарните частици, понеже започнахме с нея. Сложно или не, но това е тази част от физиката, която се опитва да отговори на два въпроса. Един е, кои са фундаменталните съставящи на материя, т.е. от кои тухлички е направено всичко около нас. И второ, как тези съставящи взаимодействат помежду си, т.е. кой е хоросана, така че се получат някакви по-сложни обекти, такива като нас с вас. Два много прости въпроса, но отговорите се намират трудно. Както това са от тия въпроси, които като се опитваш да си отговаряш на тебе, те става едно такова страшно и имаш чувство, че ти са вие свят. Не е точно така. Защо? Колайдер значи сблъсквам. Да. Какво точно случва там под тази земя? Сега, идеята е следната. Общо дето ние имаме... да се върнем към въпроса, между другото, защо всички толкова се интересуват. И мисля, ми разбирате, ние се опитваме наистина да разберем как е устроена Вселената, от кое е направено всичко около нас. И всеки нормален човек се интересува от това. А втората причина, разбира се, да се дига шум, е, че както винаги има някакви зложелатели, които започват да говорят, тия сега ще вземат да бахтисат земята,
ще разрушат, ще направят някакъв страшен експеримент. Слава Богу, те са меншинство, защото ако те бяха болшинство, до сега щяхме си живеем в пещерите. Не. Ние сме подготвили едно видео и да видим дали сме разбрали правилно какво точно е големия ядрен колайдър и нека да въведем зрителите ни в тази тема. Уважаеми зрители, сега ще ви въведем в темата. Ето някои от нещата, които не знаем за големият адронен колайдър. Големият адронен колайдър е най-големият и най-сложен научен инструмент, строен някога. В тунела на колайдъра са инсталирани 9593 свръхпроводящи магнита, които насочват два снопа частици, които се движат в противоположни посоки с бясна скорост. Когато се случи някои от частиците да катастрофират челно една в друга, е голям празник, защото в техния разпад може да се окаже, че живее някоя нова елементарна частица. Потокът информация, идващ от четирите детектора, провеждащи измервания на колайдъра, е равен на целия световен информационен поток. Интернет, радио, телевизия, телефони и така нататък. Големият адронен колайдър е най-бързата писта в света. Трилиони протони се движат по това 27-метрово трасе със скорост близка до скоростта на светлината, в противоположни посоки, правейки 11 000 обиколки в секунда. Когато два протона се сблъскват, те генерират температура 1 милион пъти по-висока от тази в центъра на Слънцето. Може да се каже, че това е най-горещата точка в галактиката. Колайдърът е най-празното място в Слънчевата система. За да се ускорят проторите до толкова висока скорост, е необходимо вакуум като този в междупланетното пространство. Частицата Бог, както доста хора наричат Хиггс бозона, е последният липсващ елемент от съвременната теория на елементарните частици от така наречения стандартен модел. Големият адронен колайдър ще пресъздаде условията непосредствено след големия взрив, родил нашата Вселена. Или по-точно, условията съществували една трилионна част от секундата след настъпването на големия взрив. Целта на колайдъра е да даде достоверна информация за произхода на живота, Вселената и всичко останало. Информация, която да не се свежда само до отговора 42. Аз предлагам Тонто да се върне там, защото почваме да умекотяваме, като си има предвид пределната възраст на повечето музиканти. Сега и музиката, ако умекотиме, ще стане вече съвсем. За стилистката Ива. Ако е за стилистката Ива, добре. Аз откъде знам, че това е за стилистката Ива. Тя наскоро имаше рожден ден, това е предполагам. Да. Гледахме видеото. Какво е колайдър е сблъскване? Нали? Да. А дрон какво е? Дронен? Защо да е дронен? Добре, имаме си, значи има едно взаимодействие, което се нарича силно, което държи протоните и неутроните вътре в ядрото. Думичката е гръцка хадрос, оттам идва, което означава силен. А то е просто по-силно от електромагнитното, затова така се нарича. Това, което ние се опитваме да направим, да видим как се е раждала, но Бог е казал да бъде светлина горе-долу 300 000 години след раждането на Вселената. Така че ако откараме по Библията, първият ден е бил доста дълъг. Значи някъде около 300 000 години. Това е дълъг, бе. А защо? Защо се родите в произхода на Вселената? Какво може да ни помогне? Те са свързани неща действително, защото аз казах основната ни задача е да разберем как е, от какво е направено всичко около нас. Ние имаме някакъв модел, който се нарича стандартен, който описва това, което наблюдаваме. Само че от друга страна знаем, че този модел описва една много малка част действително от Вселената, горе-долу 4%. Губят ни се едни 96%. А причината да не разбираме те какви си, от какво се състоят, е, че горе-долу не разбираме структурата на пространство-времето. Това, което се опитваме на този ускорител, е да се върнем много силно назад, като с машина на времето, и да видим какво се е случило първата една секунда след раждането на Вселената, което ще ни даде идея, да, действително, с къде са останалите 96.
За това парче е само да кажа, че си ми прекалено с червена рокля и си ми прекалено усмихната. Това парче се гледа така. Пусни го пак да ти покажа. Пусни го, пусни го. Пусни го ти покажа как се гледа. Докато траяха рекламите, Шеки зададе много хубав въпроси. Защо е толкова трудно да се установи с точност масата на Хиггс бозона? Защото не го виждаме. Значи ти, за да установиш нещо как изглежда, трябва да го видиш, да го премериш, а него ние за сега не сме го наблюдавали. Макар че точно масата горе-долу ме знаем каква е, т.е. защипали сме го, знаем в какво област е, но все още не сме го видяли. Шека, разбрали? Да. Първо трябва да видиш и да пипаш. Шеката не може да разбере. Аз мисля Андрей Николай. Андрогер. Защо сте направили рап парче? Проектът да не е прекалено сложен за масата от хората. Не, защо? Вижте какво. Значи, основно на този ускорител и тези експерименти работят млади хора, между другото. Така че и те са нормални хора, като всички останали, които обичат музика, веселба. Това е просто нормално. Какво? Самоизявление, ако щете, или разказ за другите на разбираем език, какво ние правим. Що пък не? А знаете, че някой... Кой казва, че музиката трябва да бъде само за любов, примерно, или само за супер, някакви сериозни неща. Всичко може чрез музика. И това го знаете по-добре от мен. Да. Да бъде разказано. Знаете, че някои месеци в България наричат колайдера търбута? Еми, зависи от кой край са. Системите за сигурност на колайдера гарантират ли някакъв хепи енд? Какво означава хепи енд? Значи хепи енд, ако ние видим това, което очакваме, т.е. ако получим някаква нова информация. А иначе машината работи перфектно, системата за сигурност гарантират наистина, че там нищо не може да се случи такова. Не, вижте, каквото и да стане с този колайдер, най-много той да се повреди. Нищо повече от това няма. Няма ли да някакъв се случи шанс, примерно, да така, се случи? Така че нещастни ще бъдем и ние, защото трябва да го ремонтираме, всичко ще се забавя. Ние по този проект работим вече страшно много години, но иначе машинката си е като всяка една машина. Няма шанс да стане някаква черна дупка и да погълне половината Франция и Швейцария. Не. Ако стане черна дупка, където поглъща, тя ще погълне всичко, не само Франция и Швейцария, но няма такъв шанс. Между другото, за да стане черна дупка, това означава, че пространство-времето не е 4-мерно, да кажем, 100 повече измерени. Което също ще бъде голяма новост. Това не е лесно, но ако голяма черна дупка, тя сигурно ще е хеви метал дупка. Дайте да ви кажа, точно така. Само че дайте да ви кажа нещо простичко. Това, което тези експерименти, които ние правим на тази машина, на тази установка, действително те си върват от край време на Земята от 4 милиарда години, тъй като протони със същите такива енергии попадат в атмосферата, стават точно същите реакции. Така че ако нещо се беше родило такова страшно, ние нямаше сега да стоим с вас и да си приказваме. Така че ние със сигурност знаем, за 4 милиарда години не се е случило, няма да се случи в близките години. Това е. Добре, защо тогава има толкова много хора, които са против този проект? Те смятат, че е опасно или нещо не са прецакали? Аз започнах да го казвам. Значи, винаги има хора, които се опитват да научат нещо ново, които си задават простия въпрос, какво има там за този хълм, и отиват и тръгват да видят какво има. Половината от тях някъде по пътя погиват. Някой стига все пак и вижда, че от друга страна хълм е една долина, в която се живее три пъти по-добре. И това са хората, които водят човечеството в неговия прогрес. И винаги има такива, които казват, не го прави, дай да си стоим тук в пещерата. Добре сме си, нали? Да. Колко енергия хаби колайдер? Много. Кой плаща за ток? Хубав въпрос. Има въпрос от нашата помощник операторка Виктория Сачкова. Кой ще плати тока на колайдера? Тока на колайдера го плащат хората, които консумират този ток, т.е. експериментите. Там системата е следната. Когато искаш да правиш някъде нещо, трябва да си платиш. Значи хората, институтите, които са се обединили, направили са огромни колаборации, значи те и финансират тези колаборации, включително ток. Сериозно, наистина, значи, това е много скъп проект. Две схеми на финансиране. Това е междуправителствена организация, в която държавите членки в ЦЕН членуват 20 държави, внасят членски внос. Между другото, българският членски внос е 0,1% от пълния бюджет на... Значи, това не е ли голяма сума за нашата бедна държава? Не е голяма сума, просто малка е. Но въпросът е, че това се финансира инфраструктурата. Оттам нататък хората, които идват и правят експерименти, си плащат сами всичко останало.
проучване показва, че този проект надвишава 6 милиарда евро. Да. Това е... Ами, айде да помислим за какво да ги даваме тия пари. Един бомбидировач, примерно, стел технология, струва 2 милиарда. Или една подводница. Само, че тия машини се правят, за да убиват, а там се прави нещо, което ще даде много знания на хората. Това е разликата. Много искам да поговорим за това какво човечеството би могло да излече от, като полза от вашите проучвания, но преди това искам да пуснем една анкета. И сега, понеже нали, знаем, че остават 224 дни до края на годината, и аз питам, ко правим? Ко правим, уважаеми зрители? Правим анкета. Следва една строго научна анкета от ядрения физик и господин Ивайло Ранов, популярен в БАН като академик Шеки. Това, а дронен колайдер ли е това? С дронен колайдер ли е направен? Да. Дай да хапна само да го видя. Нали швейцарското? А дронното това? Мерси. Значи това въпрос е... Не знам изобщо какво е това. А дрон е Андрей ли е, Николай ли е, а дрон е колайдер? Трябва да се справя по някакъв начин, защото Денис, сценаристите викат, значи това, ако не разбереш какво е. И да питаш хората да ти отговорят правилно, самолета и за обеля. Извинявай, какво ти е мнението за дронния колайдер? Кажи да е. Значи това дронния колайдер е. Едни щипки се слагат за циците на кравата и млеко. Дуи млеко. Тук виждаме африканската борба, а дронен колайдер. Значи, знаете ли, че след 32 хората ги наричат адронни колайдери? Значи това колайдер, ако кажа три пъти, ще ми взем 5 пъпки, ето къде къде. А колайдер? Колайдер та колайдер. Какво е? Господине, чували ли сте за дронния колайдер? Не, аз съм вече не в тази възраст за спорт. Момичета, чували ли сте за адронния колайдер? Така ли, какво е това? Приложимо ли е в България това? Не съм сигурна дали е приложимо, защото не съм толкова навътре в тия науки, но е... Предполагам, че щом учените... Е, това не е ли за сладоледа от машина? Не. Аз мисля, че в млекото, което се слага, а дрона е колайдер, чето си лук. Не е ли това, бе? Извинявайте. Ама знаете ви, е браво. Това е една система, кравите им се долу, дадат млекото с машини. Контейнерите се пълна. Жестоко. Какво знаеш ти? За скутера на частици, който е долу под земята, колайдера. Това момче е разкри света. I'm so sorry, I'm not speaking English very well, but I like Sofia, I like people Sofia, very, very country night. Thank you, mister! Това е ново момче, което е кацнало от кораба, а дронен колайдер. България good. Кажи сега, I love Dennis and friends. Thank you! Значи, на арабски, а дронен колайдер е. Херкеркекеш, бебифежеш. На български, а дронен колайдер. Или Андрей и Николай. Едно, двете. Благодаря. Волумето на мин. Благодаря. Хората не са много запознати. Еми, тя грешката си е наша, защото малко им разказваме какво правим. Това е, има такъв момент в цялата работа. Но ако се върнем към въпроса, който зададе, сега има два типа, грубо казвам, научни изследвания. Едното се наричат фундаментални. Т.е. те носят някакво знание, което обаче не влиза веднага в практиката. Практически. И практически някакви приложни. Ясно е, че основната задача е все пак тук фундаментални изследвания, но работата е там, че в процеса на провеждане на тия изследвания непрекъснато разработваме нови технологии, нови неща. Аз ще ви дам точно два примера. Да. Само. Всички в наше време използват 3W, World Wide Web. Е, това е разработка на ЦЕР. Така ли? Това е направено в ЦЕР, разработено е за нуждите на експериментите в ЦЕР. И сега го използва целия свят. Къде се виждаме без него? В момента ЦЕРН координира разработването на следващото поколение 3W, което се нарича GRID. Така че това, което ще смени 3W в следващите години, пак оттам тръгват нещата, просто защото там има такива нужди. И още втори пример, съвсем прост. Всички тези детектори, които ние строим, за да регистрираме разните частици, де се раждат при тези сблъсъци, общо взето те почти всички много бързо влизат, да кажем, в медицинската диагностика. Цялата ни медицинска диагностика е базирана на такива детектори. Примерно така, че... в някакви конкретни, в борбата с рака, примерно, може ли ни помогне това? Естествено, ето, вие имате тази огромна машина, този колайдер. Значи това, с което в момента се лекува рак, един от вариантите, този ускорител, само че те са по-малки ускорители на електро... Не, това е точно същите, но са по-малко.
и са построени така, че да унищожат раковите клетки, но да не увредат околните тъкани или минимално да ги увредат. Така че са по-малки машини. И това е масовото лечение на туморни заболявания. Аз, за съжаление, имам известен опит и съм виждал как работят хората в Америка с такъв ускорител и в България. И искам да ги приветствам, защото те помагат на хора, спасяват. Пешо Пърпала има въпрос. Нашият зрител Пешо има въпрос по темата. Аз искам да питам нещо, което ми се струва, че е важно, защото е много сериозна цялата работа. Дали работата, защото вие сте вътре в тази организация, може да се използва за лоши цели, за военните. Говорят сега за геофизичните оръжия, за ХАРП, за тези неща, които предизвикват земетресения, отварят се ионосфери, магнитните полета. В смисъл, каква е защита, по какъв начин е защитена тази супер технология от злоупотреби от военните? Ами не е защитена, е точно обратното, достъпна за абсолютно всички, което е прави безсмислена за използване на оръжие. Значи ЦЕРН е международна организация, всички разработки, които се правят там, са публични и са достъпни за всички. Примера веднага го давам 3W. Ако това го беше разработила фирма, представете ли си какво щеше да стане? Значи това е нещо продукт, който е даден на целия свят. Това важи за абсолютно всички останали разработки. Но тук ние опираме до един страшно важен въпрос наистина. Значи ние по тази логика общо трябва да забраним науката въобще. Защото винаги, когато вие създавате някакво ново знание, ще се намерят хора, които ще го използват за добро и такива, които ще го използват за лошо. Значи вие отивате в магазин и си купувате един нож. Един човек ще убие с него, друг ще си отреже хляба. Какво правим? Значи ние просто трябва да разработим наистина схема, такава, че да попречим на тези, които са злонамерени, да използват това, което човечеството има като ново знание и нови достижения. Само европейски държави ли участват в този проект? В този проект участва целият свят, в действителност. И в ЦЕРН в момента са съсредоточен целият и научен, и финансов потенциал, който е насочен към подобен тип изследвания. ЦЕРН е европейска организация, но политиката и в момента е постепенно да стане световна организация. Значи там реално влизат всички големи държави в света. Плюс, ми не знам, аз примерно нашата колаборация с CMS, не че ние имаме 38 държави участват в нея. Кажа, знам, че в Америка има колайдер. Него го затварят. Да, него го затварят. Какви са приликите, разликите? Има ли някакво биене? Смисъл, едно и също нещо ли правят? Има конкуренция винаги, разбира се. Каква е разликата е между двата колайдера? Разликата е в енергиите, т.е. този, който е европейски, е в ЦЕРН, е с много по-висока енергия. В момента работи на около 7 пъти, айде да кажем 3 пъти и половина по-висока енергия, а ще работи в крайна сметка с 7 пъти по-висока енергия и с много по-висока интензивност на сноповете, отколкото в Теватрона. Така че Теватрона, общо взето, това е ускорител, който работи от страшно много години вече в Щатите. Там, каквото можаха, откриха доста неща. Но сега идва ред вече на този голям адронен колайдер, който е следващата стъпка в нашето развитие. Теватрона работи до октомври месец и го закриват. Спират го. Американците имаха проект да построят още по-голям ускорител. Започнаха да го строят. Има ли нужда? Тук е изкопаха 80 км тунел под земята, похарчиха 6 милиарда и си блокираха проекта. Замразиха го. И се присъединиха в европейски. После ще поговорим за... А мене ми изникнаха въпроси във връзка с неговия въпрос. Сега е някъде около полунощ и ще свириме един рок-химн. Кой рок-химн ще свириме? Rainbow in the Dark. Yeah.
Един весел котешки ще ударим ли са? Марша на котките! Котките, марша им! Кой има лош ден? Някой от публиката? Сачкова, стоп, стоп! Тихо, стоп! Ти си имал лош ден, нали? И това въшлив ден си тръгна завинаги от нашото студио. Продължаваме разговора сериозно. И вие имате жестока система за обработване на изобилие от данни. Знам, че 3000 компютъри има там и анализират по 100 сблъсъка в секунда. Не, това са различни неща. Значи, това, което се случва на колайдера, е, че във всяка секунда 40 милиона пъти фактически се сблъскват частици вътре. И ние толкова пъти това четем цялата апаратура. Това е по-гадно от икаросите, дето едно време бяха по градски транспорт. Да, да. Ние имаме да решаваме една доста тежка задачка, която се нарича да намериш игла в куп сено. С това, което се занимаваме. И сега обработката на цялата тая информация свежда да разбутеш сеното и да намериш къде е иглата. Примерно въпросната частица на Бога, ми тя се ражда една на 10 милиарда други частици, които са се родили, така че едно от 10 милиарда търсим. Вярно ли, че помощта на колайдера ще може да радиоактивните отпадъци да се разлагат на безвредни частици и въобще това да е се помогне история, за чистотата на... Това е друга на... история. Няма да е с точно този колайдер, но това технологията... е проект, да, това е проект, който се разработва. Това е следващото поколение ядрени реактори, които обаче стават като управляват се от ускорител, т.е. ако ускорителят е включен и облъчва реактора, той работи. Ако изключиш ускорителът, няма да е като в Фукушима. Аз изключвам въобще реактора. При това този реактор работи с отпадъците от старите реактори. Тоест тази технология това ще даде нов вид това ядрен... Това е, да, проект, върху който се работи изключително сериозно и така има добри перспективи да се получи интересно решение. Ми, не знам, ние тук не можем да съберем за един завод за отпадъци доста време. Може пък следващата нято на централа защото да защото много отпадъци произвеждаме за това. Сигурно. Последният въпрос е как колайдера ще промени света? Колайдера ще ни даде ново знание и ново разбиране за това как е устроен света от една страна и от друга страна ще ни даде много нови технологични продукти покрит цялата тази програма, които вече влизат между другото. Тоест много неща ще научим, а ще имаме и практически резултат. Да. Тоест имаме и двете посоки. Супер! След толкова много музика и наука ни липсва само едно – хубави момичета. Не, че не са достатъчно. Сега едно такова момиче ще влезе в нашето студио. Тя е мис абитуриенски бал 2009 година. Нека посрещнем при нас Лили. Ево, Лилка! Здрасти! Добър вечер! Как си? Благодаря, добре. Ти участва в нашия конкурс Момиче на месеца. Да. И преди ден-два, не знам кога, излъчихме твоето видео, всички много му се радвахме. Как се чувстваш, докато го заснемаш? Окей ли беше? Беше ми забавно. Обикновено на снимки винаги е много приятно, особено когато се работи с екип като вашия. Ти си красиво, младо момиче, интелигентно. Какво ти е мнението за големия дронен колайдер? Смятам, че е нещо полезно и че науката трябва да продължи да се развива. Това е в полза на всички. Супер, но си много лесно отговори. Ми да, изненада съм. Умееш ли да готвиш? Горе-долу. Не съм професионален готвач, все пак не ми е това работата, но... Колкото да приготвя нещо бързо и вкусно, да. Нещо такова красиво момиче, ако можеш и да готвиш, това ще е супер. Кой ти е специалитета? Какво готвиш най-хубаво? Аз по принцип не сядам на маса без месо, макар и да изглежда малко така нереално спрямо моите килограми. Така че обичам да правя пиле с гъби и сметана.
това е лека храна, но също време ми е вкусна. Как поддържаш фигура? Спортувам, не спазвам диети, хода на танци и на фитнес. Какво спортуваш? Фитнес. Фитнес. Развижвам се цялостно. Фитнес дигаш и тежести? Защото да, господиниха, той не знам да го виж, е този там с черните очила, той по цял ден дига тежести. Не му обръщай внимание, цял ден се заяжда с мен. Ти не дигаш тежести. Аз мисля, това ми никога не върви. Дигаш, да ти кажа честно, да, не ти личи. Кой писател предпочиташ, Габриел Гарсия Маркес или Хорхе Луис Борхес? Първият. И аз. Пешо Пърпова. Чел ли си някоя книга на Хорхе Луис Борхес? Признавам си. На Маркес съм чел, но на другия не. А на Борхес? 100 години съм това. Не, то не го познам. Какво ти е мнението за Кадафи? Имаш ли някакво отношение към установката в Близки изток? Смятам, че не е редно като цяло да има война и че всяко едно общество трябва да се стреми да... Да не се създават войни и такива обстановки. Какво ми мнението спрямо него, не искам го да казвам. Аз го мразя от времето на медицинските сестри. Не мога да кажа, че омраза. Има някакъв негативизъм, което е нормално, защото все пак България беше потърпевша от тази страна, но пак казвам, трябва да сме толерантни с всички нации, с всички хора. Не трябва да се допускат кризисни ситуации. Последен въпрос, преди да ти пусна... Едно видео. Ти въпроси имаш? Не. За мир по света сам. World Peace. Всички... Това е, нали? Това е препратка към мис свят. Правете любов, не е война. Rock and roll, baby! Виж какво? Почваме да правим любов, никаква война. Днес се получава едно истинско хард рок предаване. Без да губим време, сега ще ви представим поредното момиче на места. Здравейте, казвам се Наталия Чулакова от град Стара Загора на 21 години. Уча в Тракийския университет като специалност медицинска сестра, трети курс. Една от мечтите ми, която мисля, че мога да реализираме, е да отида на концерт на Бон Джови, да чуя любимата си песен I'll Be There For You. Най-добрият съвет, който съм получавала, е от майка ми. Тя, в принцип, ми дава най-правилни съвети във всяка ситуация. Едно от качествата ми е, че не съм конфликтна, разбирам се с хората. Добродушна съм, винаги усмихната. Формата си поддържам с кикбокс и ходила съм на спортни танци. Искам да участвам в конкурса Момиче на месеца, защото е нещо вълнуващо, нещо различно, което до сега не съм правила, не съм участвала на никакви конкурси. Ей, какво да се прави? Какво да се прави? Момиче пуска хард рок. Не, сериозно това е работа. Не. Кажи ми, ти си била мис абитуриентски бал, коя 2009-та? 2009-та, да. Кой прави такъв конкурс? И защо? Тогава организаторите на конкурса бяха с и ДГ. А ДГ продължава да го прави. Аз четах скоро, че има. Да. Абитуриентите какво трябва да знаят? Абитуриентите като трябва цяло... Трябва ли знаят, преминават... че не трябва да падат от колите, като нали, не трябва да крещат? Да... Абитуриентите минават през един така особен период, значи приключва се гимназианното образование и се влиза в реалния живот. И по-още линии трябва да бъдат подготвени за доста неща. Колко време мина от както ти беше абитуриентка? 2 години? 2 години, да. И как така? Какво се промени? Реалния живот добре ли? По-ли добре от преди реалния? Ами,
За мен лично е по-интересно, защото в училище и в гимназия някакси нещата са прекалено ограничени. Нямаш право да правиш това, което искаш, смисъл. Сега съм избрала какво да уча и уча точно него. А преди съм учила много неща, които по една или друга причина не са ми били толкова занимателни. Ако ние ще сме много щастливи, да повече момичета като тебе да идват тук при нас, но за целта те трябва да поставят една снимка в нашата уеб страница в Facebook, която се казва Касинг за участие в Късното шоу Денис и приятели. Там трябва да слагат хубави красиви снимки, ние да ги избираме, след това да им правим такива видеа, като твоето и като на това момиче. И това е начинът да ги видим в нашото шоу. Благодаря ти много. Последният ми въпрос е какво ще промениш, ако станеш министър-председател. Смятам, че много неща трябва да се променят, но като няма да изброявам всички, защото наистина съм много сигурна, ще пропусна някое, но като начало трябва да се борим за намаляване на престъпността, за субсидии за социални домове и такива административни институции, които се занимават с деца. Знаеш ли Рони Джеймс Дио кой е? Моля? Знаеш ли кой е Рони Джеймс Дио? Не. Рони Джеймс Дио е един много як певец, на който ние сме фенове и сега ще затворим предаването с още едно негово много яко парче. При това обаче трябва да пожеламе лека нощ на нашите зрители. Вие бяхте шоуто, което никой не спи с бикини. Ще се видим пак днес от 23 часа по БНТ 1. Междувременно искаме да ви подарим билети за предстоящите концерти на Sting и Roxette в София. А за да разберете как, посещайте редовно страницата ни в Facebook Денис и приятели. Там ще намерите информация. До тогава нека големия дронен колайдър бди над вас. Sorry.